Купих апартамент с 5 спални в Испания на цената на двустаен в България. Ако искаш да го видиш, остани в клипа. Апартаментът се намира в центъра на града. Ако искате да разберете кой е града, вижте в коментарите. По 2 апартамента имаме на етаж. От входното антре влизаме в хола. Както може да видите от клипа, мястото хич не е малко. Това е стената, която направихме, за да направим спалня номер 1. Виждате, тук прокарваме ток. Това е спалня номер 1. Изненадващо, но кухнята е отделно от хола. Както може би знаете, всички в България кухните им са в хола, просто поради липсата на квадратура. Спалня номер 2. Вижте от спалнята каква гледка се отваря. Спалня номер 2. Това е банята. Има прозорче външно, което не е зле. Едно хубаво почистване. И според зависи за какво ще се ползва, е супер. Точно до нея непосредствено тоалетна, която може да стане на баня без никакъв проблем. Спалня номер 4. Това гардеробче също ще се обнови. Това е гледчицата. Това е палмичката от среща. И най-малката спалня номер 5. И това легло е 1,5. Не е единично, не бих казал, че е двойно. И от тази стая, макар и не толкова добра, но отново имаме някаква гледчица и поне отворена. В крайна сметка всеки избира сам как да инвестира парите си. Ако имате някакви въпроси или имате интерес да закупите имот в чужбина, може да напишете въпрос в коментара, ще се радвам да ви помогна. Не съм брокер и не мисля да се занимавам с това. За момента единствено инвестирам. Чао, чао!